Здравейте, вие сте с Аудиосвят. Ако ви харесва този клип, ударете по един лайк и се абонирайте за канала. Къпините титанска кръв. Нейният сок е наричан титанска кръв. Стара гръцка легенда разказва, че при битката за надмощие между Зевс и титаните от къпещата им от телата кръв по-късно поникнали обрасли с бодли къпинови храсти. Съществува и поверие, че провирането в определени дни и часове под сводовете, образувани от естествени повиснали стъбла на огромните къпинови шубраци, дарява чудодейно изцеление на болните. Плодът на къпината е близък по химичен състав на емалиновия, но е побогатна на макроелементите калий, калций и желязо, а от микроелементите на мед. От витаминния състав съдържанието на вит е по-ниско, но пък стойностите на витър са по-големи. От захарите се съдържа предимно фруктоза и глюкоза и незначително количество захароза. Голямо е количеството на багрилни и дъбилни вещества, както и на органични киселини. Лечебното им действие е разнообразно. Авиценна предписвал къпинови листа да се налагат върху поразена кожа при псориазис. Високото съдържание на калий и ниското на натрий определя диуретичният им ефект и за това с успех се прилагат при сърдечно-съдови и бъбречни заболявания. Повишеното количество на магнезиеви соли действа слабително и антисклеротично. Недозрелите плодове са с запичащо действие. Къпините са подходящи при въпалителни процеси на ставите, особено при нарушение на обмяната на веществата, при възпаления, пясъци и камъни в пикочните пътища. Калцият в плода укрепва костната система и зъбите у децата. Дебилните и багрилни вещества спомагат за стабилизирането на стомашно, чревния тракт и капилерите. Къпините се прилагат и при захарна болест, при простудна кашлица, за гъргара на устната кухина при стоматити, при разширени вени. Често се използват за утоляване на жаждата и като температуропонижаващо средство, а също при анемии, атеросклероза и хипертония. Изобилието от семена в плода стимулира храносмилането, а сок от къпини нормализира сърдечната дейност и повишава имунитета при простудни заболявания. Отвъра от плода се препоръчва при инфекции на дихателните пътища и като патогонно средство, а също при кръвохрачене, кръвоизливи в стомаха, дизентерия, екземи, налагат се компреси. Отварата действа успокояващо при климактерични неврози. Запарка от плода или листа, запичащ ефект при стомашно-чревни катари и при хроничен колит с диаричен синдром. Сушени къпини, стрити на прах и поръсени върху пресни рани, оказват бързо заздравяващо действие.